Риболовът е сред най-увлекателните начини за прекарване на свободното време и предпочитано хоби от много хора. Заведете детето на интересно място. Там, където ще може да си хване каракуда, костур, а може би и шаран, за да получим след всичко това заслужена наслада от преживяното. Гледайте филма «С деца на риболов» на язовир Сушица в предаването «С въдица в ръка» само по Хоби ТВ.